Сторях средата на хола ни, ръцете ми трепереха леко, докато наблюдавах как съпругът ми, Грегори, размахва кредитните ми карти във въздуха като трофеи. Слънчевите лъчи пробиваха през високите прозорци, осветявайки мраморните подове, но всичко, на което може да се съсредоточа, беше жестоката усмивка, която се разпространяваше по лицето му. Отменил съм всичките ти карти, обяви той, а гласът му бълваше задоволство. Сега си толкова на дъното, че дори ще трябва да ми искаш пари за тампони. Смехът му отекваше високите тавани на нашия дом, същия дом, който бях създавала 3 години, за да бъде перфектен за него. Всяка негова дума беше като плесница, но принудих себе си да остана неподвижна, да продължа да дишам, да не му дам удовлетворение да види как се срутвам. От коженото канапе, което струваше повече от колите на повечето хора, свекърва ми, Диан, вдигна поглед от списанието си с онзи ухилен израз, който бях свикнала да виждам. Перфектно маникюрираните и кратко ногти бяха накарали страниците да шумят, докато добавяше, гладът кара жените да действат бързо. Обикновеността на нейната жестокост не би трябвало да ми изненадва, но все пак успяваше. Тази жена живееше в нашия дом от 6 месеца, хранеше се с храната, която приготвях, спеше в гостната стая, която бе декорирала с внимание, и говореше за това как ще ме остави да гладувам, сякаш обсъждаше времето. Отворих уста, за да попитам какво съм направила, за да заслужа всичко това, но Грегори ме прекъсна. Не започвай с въпросите си, Клара. Свърших с твоето отношение, свърших с неуважението. Той прибра картите ми в портфейла си с бавна и целенасочена настойчивост, уверявайки се, че наблюдавам всяка една как изчезва. Може би сега ще разбереш своето място. Моето място. Думите му висеха във въздуха между нас, тежки и задушаващи. Тази сутрин беше започнала както всяка друга. Събудих се в 6, приготвих кафе по начина, по който Грегори го харесваше, тъмен бленд, 2 захарички, малко сметана. Подготвих закуската му, изгладих ризата му, уверявайки се, че всичко е перфектно, защото точно това правех вече 3 години. Бях перфектна, тиха, малка. Единствената разлика беше вчера след обед. Седяхме на тази съща маса за вечеря, когато Грегори спомена за инвестицията на още половин милион в ново строителство от източната страна на града. Просто попитах, без да настоявам, без да се поровам, просто попитах дали е прегледал цифрите с счетоводителя си. Пазарът на имоти беше нестабилен напоследък, а районът, който спомена, беше отбелязан в няколко финансови доклада, които бях чела онлайн. Аз бях счетоводител, добър такъв. Преди Грегори, преди този живот, работех в Родригес и асоциирани, занимавах се с портфейли на стойност милиони. Разбирах рисковото оценяване, пазарния анализ, инвестиционните стратегии. Но бях се отказала от всичко това, когато Грегори ми предложи брак, когато каза, че иска да се грижи за мен, че никога повече няма да се притеснявам за пари. Да се грижи за мен. Иронията не ми обягваше, докато стоях там, всъщност получавайки информация, че съм откъсната от оцеляването. Грегори. Успях да задържа глас и стабилен. Не бях непочтителна, просто се притеснявах. Притеснявах се за какво? Той се приближи, а ароматът на скъпия парфюм, който му бях подарила за рождения ден миналия месец, изпълни въздуха. Притеснявах се за бизнес решенията си. Мислиш ли, че само защото си раздвижвал документи в офис, знаеш повече от мен? Аз изградих тази компания от малкия строителен бизнес на баща ми до мултимилионно предприятие. А ти какво направи? Какво направих аз? Отказах се от кариерата, която обичах. Напуснах перспективата за партньорство в една от най-уважаваните финансови консултантски компании в щата. Прекарах 3 години в управлението на всеки аспект от нашия дом, нашия социален календар, безкрайния списък с нужди на майка му. Но нищо от това не беше важно, защото не носеше пари, с които той да се похвали пред бизнес асоциираните си. Даяна стана, изглаждайки дизайнерската си рокля, която бях помогнала да избере миналата седмица с кредитната карта на домакинството, която очевидно вече не съществуваше. Скъпи, това е, което се случва, когато мъжете се женят за жени,
които са под тях. Тези момичета, които идват от нищо, никога не разбират, че поставянето под съмнение авторитета на съпруга ти е същото като поставяне под съмнение мъжествеността му. Аз също идвах от нищо. Това беше вярно. Работих на 2 места, докато учех в колеж, завърших с отличие и изградих кариерата си от нулата с единствено мозъка и решителността си. Грегори беше наследил компанията на баща си и връзките, които идваха с нея. Но по някакъв начин в неговото и на майка му съзнание, успехът ми, постигнат с труд, струваше по-малко от наследеното му предимство. Нуждая се от пари за хранителни стоки, казах, ненавиждайки как гласът ми звучеше толкова малко. За домашни разходи. Трябваше да помисли за това, преди да отвориш устата си вчера. Грегори погледна часовника си, ролексът, който му бях подарила за 2-та ни годишнина. Имам среща. Ти се оправяй. Може би се обади на някой от онези приятели, които имаше преди и ги помоли за помощ. О, чакай. Нямаш приятели вече, нали? Всичко това го остави, за да бъдеш моя съпруга. Думите му бяха предназначени да нараняват, и наистина нараниха. Когато напуснах работата си, бавно загубих контакт с колегите. Когато Грегори се оплакваше, че колежанските ми приятели са прекалено шумни или прекалено настоятелни, спрях да ги каня. Когато Даяна се настани и пое контрола над пространството ми, режима ми, живота ми, се оттеглих още повече. Той беше прав. Станах изолирана и го позволих. Даяна взе чантата си, подготвяйки се да излезе за ежедневната си разходка. Разходка, която щеше да бъде финансирана от картите на Грегори. Разбира се, съпруга, която не може да подкрепя решенията на съпруга си, не заслужава сама да бъде подкрепяна. Всичко е доста просто, всъщност. Гледах и двамата. Тези 2 души, които трябваше да бъдат моето семейство, и усетих нещо да се променя в мен. Не се чупех. Бях се огъвала и огъвала толкова дълго, че счупването почти изглеждаше невъзможно, но нещо се изместваше, като врата, за която бях забравила, че съществува, внезапно си спомняше, че има панти. Телефонът на Грегори извъня, остър звук, който разсечи напрежението в стаята. Той погледна екрана и видях как веждите му се свиха леко. Първа национална банка, промълви той, след което ме погледна с недоверие. Пробва ли да използваш една от картите? Защото те са анулирани, Клара. Напълно анулирани, не казах нищо. Не бях докосвала кредитна карта от часове. Почти не бях помръднала от мястото си, откакто той започна своята игра. Грегори вдигна телефона с професионалния си тон, онзи, който ползваше, за да впечатлява клиентите. Грегори Бенет, слушам, каза той. Гледах лицето му, докато слушаше отсрещния. Видях как объркването преминава през чертите му, после недоумение и накрая нещо, което приличаше почти на страх. Съжалявам. Можете ли да повторите? Гласът му загуби увереността си. Даян беше замръзнала наполовина към вратата, инстинктите й кратко на хищник усещаха промяната в динамиката на властта, която бе изграждала толкова внимателно. Това е невъзможно, каза Грегори в телефона, ръката му стискаше устройството толкова силно, че ставите му побеляха. Не разбирам. Можете ли да? Да, слушам, отвърна той. Цветът на лицето му започна да изчезва, сякаш някой беше изтеглил щепсела и цялото му самочувствие се изтичаше през скъпите му италиански обувки. Когато накрая затвори, той просто стоеше там, втренчен в телефона, сякаш той го беше предал. Какво стана? Попита Даян, гласът и кратко вече без предишната самодоволност, заменен с нещо остро и нервно. Грегори погледна към мен, наистина ме погледна за първи път от месеци и видях нещо, което никога преди не бях виждала в очите му. Той беше изплашен. Клара, каза той бавно. Какво направи? Не отговорих веднага на въпроса му. Вместо това, бавно се запътих към креслото до прозореца и седнах, прехвърляйки крака си спокойствие, което не чувствах напълно, но реших да проектирам. Сърцето ми биеше бързо,
но запазих лицето си неутрално, дишането си равномерно. Какво каза банката? Попитах, гласът ми тих, но ясен. Челюстта на Грегори се стегна. Не играй с мен. Банкерът каза, че е имало голяма транзакция, свързана с нашите, той спря, сякаш осъзна нещо. Свързана с акаунти на този адрес. Те се обадиха, за да потвърдят някои детайли. Даян се втурна към него, топчетата й кратко звънтяха яростно по мрамора. Каква транзакция? Колко пари става въпрос? Не дават подробности по телефона, каза Грегори, все още втренчен в мен, сякаш бях станала непозната. Искат да отида при тях. Споменаха нещо за възвръщаемост на инвестиции и прехвърляне на ООД, очите му се присвиха. Ти си кривила пари от мен, не беше въпрос, но все пак отговорих. Не, Грегори. Не съм кривила нищо. Аз се защитавам, думите останаха там, прости и истинни. Лицето на Даян се изкриви от ярост. Но преди да успее да започне с острия си тирада, вдигнах ръка. Позволи ми да ти разкажа една история, казах. Имаше едно момиче, което работеше неуморно за всичко, което някога имаше. Сега, когато започнах да споделям историята си, Грегори се опита да ме прекъсне, но нещо в изражението ми явно го спря. Може би беше фактът, че за пръв път от 3 години не се извинявах, не се свивах, не се опитвах да се събера в пространството, което той реши, че трябва да заема. Спомних си 4 години назад, когато все още бях себе си и Клара Морисън, старши счетоводител в Родригес и асошиет с финансово консултиране. Бях на 24, когато Томас Родригес ме нае веднага след завършването на магистратурата, впечатлен от моята теза за оценка на рисковете на нестабилните пазари. Повечето фирми искаха да започна от дъното, да подреждам папки и да приготвям кафе. Но Томас видя нещо в мен. Имаш усет за модели, каза ми той по време на интервюто. Повечето хора гледат на числата и виждат само числа. Ти ги гледаш и виждаш истории, виждаш връзки, виждаш какво липсва. Той беше прав. Аз можех да погледна финансов отчет и да забележа несъответствия, които другите пропускаха. Успявах да видя, когато числата бяха твърде перфектни, твърде чисти, което често означаваше, че някой крие нещо. Можех да предсказвам пазарните промени, като обръщах внимание на малките индикатори, които по-големите фирми отхвърляха като неважни. Когато навърших 26, вече управлявах портфейли на клиенти на стойност десетки милиони. Томас започна да говори за партньорство, за изграждане на собствен списък с клиенти, за бъдеще, в което името ми щеше да бъде на вратата до неговото. Тогава срещнах Грегори на благотворително събитие. Той беше очарователен онзи вечер, внимателен, интересуваше се от работата ми. Задаваше умни въпроси и изглеждаше искрено впечатлен от успеха ми. Когато ми се обади на следващия ден, за да ме покани на вечеря, почувствах, че може би мога да имам всичко, блестяща кариера и връзка с някого, който уважава интелигентността ми. Първите 6 месеца бяха чудесни. Грегори ме водеше на хубави ресторанти, представяше ме на приятелите си, гордо ме показваше на бизнес събития. Винаги ме обгръщаше в ръце и казваше на хората: това е Клара. Тя е блестяща с числа, управлява милиони в инвестиции, изглеждаше горд с мен. Тогава той предложи. Бяхме на семейния му къщичка край езерото, само двамата, и той коленичи с пръстен, който сигурно струваше състояние. Но преди да успея да кажа «да», той добави нещо, което трябваше да ми бъде сигнал за тревога. Искам да се грижа за теб, Клара. Наистина да се грижа. Искам да бъдеш у дома, да изграждаш живота ни, а не да работиш по 70 часа седмично за други хора. Ти вече си доказала себе си. Сега, нека да ти покажа какво мога, като ти дам живот, в който никога повече няма да се притесняваш за пари. Звукът му беше романтичен, сякаш ме спасяваше от нещо трудно, вместо да ми иска да се откажа от нещо, което обичах. И бях уморена. Уморена от дългите часове, от постоянната нужда да доказвам, че съм 2 пъти по-добра, защото бях млада и жена в мъжки доминирана сфера. Идеята да бъда обгрижвана, да съм приоритет на някого, звънеше като мир.
Бях толкова глупава. Не, това не беше честно към мен самата. Не бях глупава. Бях изпълнена с надежда. Исках да вярвам, че любовта означава партньорство, че отстъпването от кариерата ми ще е временно. Че Грегори наистина ме цени за нещата, които мога да дам извън финансовите. Томас се опита да ме предупреди. В деня, в който подадох оставката си, той ме повика в офиса си и затвори вратата. Кларара, ще ти кажа нещо и искам да го чуеш наистина, каза той с сериозен израз на лицето. Дръж сметките си отделно. Поддържай инвестициите на собствено име. Подновявай професионалните си лицензи. Не давай на никого, независимо колко много го обичаш, пълен контрол върху финансовото си оцеляване. Тогава се засмях и му уверих, че Грегори не е такъв, че сме партньори. Но Томас все пак ми натисна визитка в ръката. Просто за всеки случай, добави той. Вратата ми винаги е отворена, ако имаш нужда от съвет, какъвто и да е, скрих тази визитка, мислейки си, че никога няма да ми трябва. Първата година от брака ни беше добра. Грегори беше внимателен. Пътувахме, той се консултираше с мен за бизнес решения. Аз управлявах дома ни, планирах вечери за клиентите му и използвах уменията, които бях развила в кариерата си, за да му помогна да организира финансовите записи на компанията. Чувствах се полезна, ценена. През втората година обаче нещата започнаха да се променят. Дребни коментари за начина, по който прекарвах дните си, въпроси защо къщата не беше по-чиста, когато се прибираше, защо вечерята не беше готова точно когато искаше, предположения, че може би не разбирам бизнеса толкова добре, колкото си мислех, след като бях работила само за консултантска фирма, а не бях ръководила компания сама. Тогава Даян се разболя. Не е нищо сериозно, само малка операция, каза тя, и имаше нужда от място, където да се възстанови. Само за няколко седмици, обеща тя. Това беше преди 6 месеца. С Даян в къщата всичко се промени много бързо. Тя шепнеше неща на Грегори, когато мислеше, че не мога да чуя. Станала е мързелива без работа. Разпилява парите ти, сякаш растат по дърветата. Истинска съпруга щеше да е по-благодарна. Можеше да се ожениш за момичето от Патърсън. Знаеш, нейният баща притежава половината от търговската недвижима собственост в центъра на града. Грегори започна да се отдалечава, започна да ме третира като служител, в когото е разочарован, а не като съпруга, която обича. Спря да иска мнението ми за каквото и да било. Започна да взема единични решения относно живота ни, парите ни, бъдещето ни. И започнах да осъзнавам, че Томас беше прав. Преди 6 месеца, когато видях как вървят нещата, прерових старата си работна чанта и намерих визитката. Ръцете ми трепереха, докато набирах номера. Томас Родригес. Томас, това е Кларара. Кларара Бенет. Гласът ми беше треперещ. Мисля, че сега имам нужда от този съвет. Срещнахме се на кафе на следващия ден, докато Грегори беше на работа, а Даян на клуб за книги. Разказах на Томас всичко, а той слушаше без да ме съди, без да казва «казах ти». Въпреки че имаше всички основания да го направи. Добрите новини, каза той накрая, са, че си била достатъчно умна да запазиш една сметка отделно. Когато Грегори застана в нашата всекидневна и поиска отговори, погледът му проби като стрела. Какво направи, Клара? Попита отново, а аз се усмихнах. Спомних си коя бях преди да стана негова съпруга. Лицето му почервеня. Спри загадките и ми кажи какво става. Седни, казах спокойно. И двамата. Даяна изсъска с неочаквана ирония. Ти не даваш заповеди в този дом, момиче. Ти нищо не си тук. Нямаш пари, нямаш работа, нищо. Седни, повторих, и нещо в тона ми явно очуди двамата, защото Грегори наистина се премести на дивана. Даяна го последва, макар изражението и да беше убийствено. Аз се изправих и отидох до прозореца, поглеждайки навън към перфектно поддържания двор, фонтана,
който Грегори настояваше да инсталира миналата година, скъпите коли в алеята, всичко това бяха символи на богатство, успех и власт. Но символите са просто символи. Истинската сила е нещо съвсем различно. Когато напуснах Родригес и съсъди преди 3 години, имах около $200,000 спестявания и инвестиции. Започнах да работя, когато бях на 16, спестявах всяка стотинка, която можех. Прекарах през колежа и след дипломната си квалификация, изградих кариерата си от нулата. Тези пари бяха мои, и Сърнт бай Майо Уйърк, и когато се оженихме, Грегори, ти настоя за брачен договор, за да защитиш бизнеса си. Това беше разумният ход, изръмжа Грегори. Да, съгласих се. И този брачен договор много ясно посочваше, че всякакви активи, които единият от нас донесе в брака, ще останат отделна собственост. Твоят бизнес остана твой, а моите спестявания останаха мои. Деяна се наклони напред. $200,000? Това ли е всичко? Скъпа, Грегори ги изкарва за един 3-месечен период. Това е нищо. Правилно отговорих. 200,000 наистина не бяха нищо в сравнение с доходите на Грегори, но за мен те бяха нещо. Те бяха моята спасителна мрежа, моят фонд за спешни случаи, доказателство, че съм построила нещо сама. Обърнах се към тях. Затова поддържах тази сметка активна. И всеки месец, когато Грегори ми даваше пари за лични разходи, средства, които той казваше, че са мои, за да ги харча както искам, не похарчих всичко. Спестявах малко, по-малко. $50 тук, 100 там. За 3 години спестих още около 15,000. Грегори махна с ръка в знак на пренебрежение. Така че имаш $215,000. Това пак е нищо. Не обяснява защо банката се обади за големи транзакции. Стигам до това, казах. Преди 6 месеца, когато майка ти се нанесе и нещата между нас започнаха да се променят, се притесних. Започнах да обръщам повече внимание на бизнес сделките ти, четях финансовите отчети, които оставяше разпръснати, слушах, когато говореше по телефона с партньорите си. Шпионирала си ме, изръмжа Грегори, а гласът му се повиши. Защитавах се, го коригирах. И един ден чух как говориш по телефона за нова инвестиционна възможност, проекта за търговска зона на река Ривърсайд, 20 акра незастроен терен на източната страна, близо до планираното разширение на новия магистрал. В едно малко и уютно помещение, обляно в светлината на късния следобед, напрежението бе осезаемо. Разговорът между Диана и Грегори се завъртя около един проект, който обещаваше да бъде истинско злато. Вълнуваше те, нали? Казваше, че стойността му ще се утрои, след като одобрят магистралата, произнесе Диана с усмивка, но в глас и кратко се усещаше нотка на подозрение. Грегори, който до този момент слушаше с нарастваща тревога, бавно осъзнаваше какво се случва. Направих проучване, продължи Диана, разгледах плановете, зонирането, трафик анализите и осъзнах, че си прав. Това е отлична инвестиция, точно такова нещо, което бих препоръчала на клиентите си, когато работех в бранша. Очите на Диана блеснаха, но в тях се поляви и загриженост. Какво направи? Попита тя, а гласът ти кратко трепереше. Обадих се на Томас Родригес, бившия ми шеф, отговори спокойно Диана. Исках да разбера как мога да инвестирам, без всичко да е на моето име. Той ми обясни как стоят нещата с дружествата с ограничена отговорност, как може да се създаде такова и да се използва за инвестиции, запазвайки анонимността. Грегори внезапно се изправи. Не може да бъде, изрече той с недоверие. Създаде ли го? Да, създадох, каза Диана с усмивка на лицето. Томас ми помогна да основа Мораса Холдингс. Мораса е моето моминско име, така че всичко е легитимно. Използвах спестяванията си, собствеността си, която притежавах преди брака, и инвестирах в проекта Ривърсайд. Купих акции 2 месеца преди теб, Грегори, когато цената на акра беше по-ниска. Успях да осигуря 30% дял в развитието.
В стаята настъпи мълчание. Това е невъзможно, накрая каза Грегори, но в глас му нямаше увереност. Този проект беше само по покана. Не можеше просто така. Томас Родригес все още има контакти, прекъсна го Диана. Той направи няколко обаждания. Подкрепи Мораса Холдингс като сериозен инвеститор с ликвидни средства. Бяха щастливи да приемат парите ми. Лицето на Диана побледня. За колко става въпрос? Попита тя с напрежение. Проектът току-що се продаде, обясни Диана. Магистралата бе одобрена миналия месец, а един голям търговски разработчик купи цялата собственост. Всеки, който инвестира, спечели. Твоят 30% дял, Грегори, ти донесе около $800 000. Поздравления! А ти, Грегори почти шепнеше. Моят 30% дял, който всъщност е малко по-голям от твоя, тъй като влязох порано, ми донесе малко над $2 милиона. Банката звънна, защото трансферът зачисли парите в сметката ми тази сутрин. Грегори се свлече на дивана, сякаш някой бе отрязал конците му. Диана, с отворена уста, не успяваше да изрече нито дума. 2 милиона, повтори Грегори с шок. Имаш $2 милиона? Да, потвърдих. В сметка, която е само на мое име, финансирана от инвестиции, които направих със собствените си средства. Според предбрачното споразумение, на което ти настояваше, всичко е напълно законно и е само мое. Гласът на Диана стана остър и пронизителен. Това са неговите пари. Използва информация от бизнеса му, неговите контакти. Използвах публично достъпна информация за недвижим имот, я прекъсна Диана. Същата информация, до която всеки можеше да получи достъп. Аз взех собствено инвестиционно решение с моите пари. Ако има нещо, Грегори използва информация от хора в неговата бизнес мрежа. И двамата видяхме възможност и я използвахме. Ръцете на Грегори трепереха. Затова не беше разстроена вчера, когато поставих под съмнение инвестицията. Вече знаеше, че ще се изплати, защото вече беше в нея. В тишината на стаята, изпълнена с напрежение, аз реших да се изправя срещу истината, която ме мъчеше. Да, признах, започнах, усещайки как гневът на Даян се стоварва върху мен, след като попитах дали е позволила на счетоводителя да провери числата, когато реши да ме накаже, като ми отреже достъпа до парите. В този момент осъзнах нещо важно. Какво? Попита Грегори с любопитство в глас си. Ти никога не си искала партньор, казах. Ти искаш някой, когото можеш да контролираш, който да зависи от теб напълно, който никога да не те поставя под въпрос и да бъде благодарен за всяка малка частица достоинство, която решиш да му предоставиш. Даян стана, лицето й кратко беше нено от ярост. Ти неблагодарна змия. След всичко, което това семейство е направило за теб, след като те приеха в нашия дом, твоя дом. Обърнах се и я погледнах право в очите. Даян, ти живееш в моя дом вече 6 месеца с тая за гости, която аз украсих, ядеш храна, която аз приготвям, а прането ти се върши от домакинката, която аз наех и управлявах. Ти не си допринесла с абсолютно нищо, освен с отрова в ухото на сина ти. Как смееш да говориш с мен по този начин? Как смееш? Гневът ми се натрупваше, след 3 години на потискане, и сега всичко изригваше на повърхността. Как смееш да идваш в моя дом и да ме третираш като нищо? Как смееш да казваш на сина си, че трябва да бъде изтощена, за да се държа? Как смееш да предполагаш, че гладът е подходящ начин да контролираш друг човек? Грегори вдигна ръце. Всички, успокойте се. Клара, ние сме женени. Общото имущество означава, че половината от него е мое все пак. Не, отговорих твърдо. Живеем в щат, който признава предбрачно споразумение, и нашето е много ясно. Отделната собственост остава отделна. Но дори и да не беше така, Грегори, аз инвестирах пари, които спечелих преди да се оженим. Направих тази инвестиция чрез LLC,
която учредих с мои средства. Тома се увери, че всичко е прегледано от адвокат. Парите са мои. Тогава ми дължиш, настоя Грегори, гласът му звучеше отчаяно. Сега съм твой съпруг. Използвай информация от моите бизнес разговори. Използвах публично достъпна информация, повторих. Но ако искаш да говорим за дългове между хората, нека да поговорим наистина за това. С тези думи се насочих към библиотеката и извадих малък тефтер, който бях скрила зад редица списания за декорация. Грегори и Даян ме наблюдаваха с идентични изрази на объркване и растящ страх. През последните 6 месеца, откакто започнах да осъзнавам колко зле стоят нещата, водя записи, казах, прелиствайки страниците. Първоначално бяха само малки бележки, но после разбрах, че трябва да бъда по-подробна. Записи на какво? Попита Грегори, макар гласът му да подсказваше, че не наистина иска да знае отговора. На всичко казах просто. На всеки разговор, в който ме унижаваше. На всяко финансово решение, което вземаше и което засягаше и двама ни, без да се консултираш с мен. На всеки случай, в който майка ти беше жестока, а ти нищо не каза в моя защита. Започнах да чета, гласът ми беше спокоен. 5 септември. Грегори говореше по телефона със своя бизнес партньор, когато спомена, че ме държи около себе си, защото съм красива и не противореча много, за разлика от бившата му приятелка, която имала прекалено много мнения. По-късно, когато го попитах дали наистина мисли така, той ми отговори, че съм прекалено чувствителна и че мъжете говорят различно в бизнес контексти. Лицето на Грегори се изкриви от недоумение. Това беше извадено от контекста, добави той. Шегувах се, Грегори, продължих. Дея ми беше казала, че съм напълняла и станала мързелива, откакто напуснах работата си. Грегори заслужава съпруга, която повече да се грижи за себе си, заяви тя. Когато споделих това с Грегори, той предложи може би да започна да ходя на фитнес. Изкривяваш нещата, прошепна Даян. Опитвах се да ти помогна. Жените трябва да поддържат външния си вид за мъжете си. На 3 октомври продължих да чета. Грегори беше отменил курса по керамика, за който се бях записала, без да ме попита. Той каза, че това е загуба на пари и че трябва да се фокусирам върху по-важни неща, като преработването на банята за гости. Когато му казах, че съм платила за курса със собствения си бюджет, той ми отговори, че този бюджет идва от него. Значи всеки долар, който похарча, е негово решение. Тетрадката ми беше пълна с подобни записи. 3 месеца внимателно документиране, всеки инцидент датиран и описан. Лицето на Грегори ставаше все по-мрачно с всяка страница, която четях, но не от срам, а от гняв, че хванат. Ти документираш брака ни като някакъв шпион, ме обвини той. Това е лудост, Клара. Нормалните съпруги не правят така. Нормалните съпрузи не заплашват да оставят съпругите си гладни, за да ги накарат да се подчинят, му отвърнах. Но имах нещо повече от тетрадката си. Извадих телефона и започнах да преглеждам скриншотове. 2 седмици порано бях получила достъп до телефона на майка му, докато го остави отключен на кухненския плут. Намерих нейни съобщения с приятелката и кратко Маргарет, и те бяха доста разкриващи. Лицето на Даян побледня. Нямаш право, каза тя. Слушай това, казах, прочитайки от скриншота. Даян до Маргарет, толкова съм близо до това да убедя Грегори да остави. Когато той осъзнае колко е безполезна, ще види, че момичето от Патърсън е много по-добър избор. Връзките на баща и кратко биха отруили бизнеса на Грегори. Маргарет отговаря, как успяваш, Даян отвръща, с малки коментари тук и там, карайки го да вижда как тя поставя под съмнение авторитета му, как не допринася с нищо истинско. Мъжете са лесни за манипулиране, когато нараниш гордостта им. Вдигнах поглед към Даян. Ти систематично се опитваше да унищожиш брака ми, за да може синът ти да се ожени за някой, чиято фамилия да е по-полезна за него, казах. Това не беше за щастието на Грегори или дори за мен като добра съпруга.
Това беше за бизнес връзки и социално издигане. Устата на Даян се отвори и затвори като риба, която грабва въздух. Грегори се обърна към майка си, нещо се промени в изражението му. Изкашля се: мамо, това вярно ли е? Даян бързо отговори: аз се грижех за твоите интереси. Можеш да намериш много по-добра, прекъснаха. В една стая, изпълнена с напрежение и неспокойствие, Грегори крачеше напред-назад, ръцете му се вплитайки в косата му, докато разсъждаваше на глас. Как можеш да кажеш, че някоя друга жена е по-добра от мен? Жената, която обичаше сина ти, която жертва кариерата си за него, която направи дома му уютен и живота му полесен? Или предпочиташ да си с някой, който няма правилната фамилия и връзки? Отговорът на Клара не закъсня. Сарказмът и кратко се усещаше в атмосферата. Грегори, ти ми отмени всички кредитни карти и ми каза, че ще трябва да те моля за пари за тампони. Майка ти каза, че гладът ще ме накара да се държа. С тези думи тя почувства как гневът в нея започва да кипи. Това звучи ли ти като екип? Грегори, който изглеждаше все по-неуверен, опита да оправдае действията си. Бях гневен, произнесе той, но гласът му не звучеше убедително. Зададох ти прост въпрос за бизнес-инвестиция и ти отговори, като се опита да ми отнемеш възможността да се грижа за себе си. Клара, обаче, не се остави да бъде смълчена. Не, Грегори. Това не е просто гняв. Това е насилие. Думата остана да виси между тях, а Грегори трепна, сякаш беше ударила. Никога не съм те удрял, каза той, защитно. Има много начини да нараниш някого, без да вдигнеш ръка, отговори тя тихо. Да отнемеш на някого финансова независимост, да го изолираш от приятели и работа, да го накараш да се чувства безполезен и зависим. Всичко това е контрол, а контролът е насилие. Даян, която наблюдаваше сцената, внезапно се изправи и сграбчи чантата си. Не трябва да слушам тази глупост. Грегори, ще позволиш ли да ми говори по този начин? Всъщност, Даян, ти трябва да слушаш, каза Клара, решителността и кратко се усещаше. Защото ето какво ще се случи. Платих за 3 месеца в Riverside Extended Stay Hotel. Това е приятно място, удобно, с кухненски бокс и седмично почистване. Твоите неща вече са опаковани. Грегори, с широко отворени очи, я погледна, сякаш я виждаше за първи път. Опакова ли си нещата й? Да, потвърди тя. Превозвачите ще дойдат след час, за да натоварят всичко в камиона. Днес напускаш, Даян. Нанесла си достатъчно щети в този брак и няма да позволя да продължаваш. Грегори, Даян се обърна към сина си, отчаяна, ще позволиш ли на тази никой да изхвърли майка си на улицата? Тя не те изхвърля на улицата, отвърна Клара спокойно. Предоставям ти 3 месеца удобно настаняване, изцяло платено. Какво ще правиш след това, е твоя работа, но няма да живееш в този дом повече. Грегори се свлече обратно на дивана, главата му в ръцете. Не разбирам как всичко стана толкова извратено. Станало извратено, защото ти позволи, отвърна Клара, без да бъде жестока. Позволи на майка си да отрови ума ти срещу мен. Убеди се, че уважението към съпругата си е някаква слабост. Спря да ме виждаш като партньор, а започна да ме виждаш като собственост. И парите? Попита той тихо. $2 милиона. Те са мои, каза Клара решително. Но ето какво съм готова да направя. Ще инвестирам част от тях в сметка за нашето бъдеще. Грегори, погледни, ако имаме бъдеще, то трябва наистина да се променим. Реална промяна, а не обещания, които ще изчезнат след седмица. Каква промяна? Трябва ни истинска терапия за двойки с помощта на специалист, който разбира от финансово насилие и динамика на контрол. Майка ти трябва да се изнесе и да остане навън. Аз ще започна отново кариерата си. Може би в началото ще работя от вкъщи, но се връщам на работа. И най-важното, ти трябва да ме третираш като равноправен партньор, а не като собственост,
която можеш да контролираш чрез парите. А ако не се съгласиш, гласът му едва се чуваше. Тогава ще вложа моите $2 милиона, за да наема най-добрия адвокат по развод в щата, казах му. И според нашия брачен договор, аз ще си тръгна с всичко, което донесох, плюс всичко, което съм спечелила по-отделно. Ти запазваш бизнеса си, а ние поемаме по различни пътища. Даян издаде звук на възмущение, но Грегори вдигна ръка, за да накара да замълчи. Имам нужда от време да помисля, каза той. Имаш до момента, в който камионът на майка ти тръгне, отвърнах аз. Час. Камионът пристигна точно на време. Гледах през прозореца на хола, докато двама мъже в униформа започнаха да натоварват вещите на Даян. Нейният скъп багаж, колекцията от декоративни възглавници, антикварното огледало, което тя настояваше да сложим в гостната. Всяка вещ, която напускаше къщата, ми носеше облегчение, сякаш свалях тежест от раменете си. Даян стоеше в антрето, лицето й кратко бе маска на контролирана ярост. Опитваше се да спори през цялото време, редувайки заплахи и сълзи, но аз оставах непоклатима. Грегори се беше оттеглил в кабинета си, аз чувах как краката му стъпват тежко, дъските на пода скърцат под натиска им. Ще съжаляваш за това, каза Даян, докато очиците взимаха последните и кратко кутии. Той ще се осъзнае и ще разбере какво всъщност си, златотърсачка, която манипулира, за да се здобие с пари, които не и кратко принадлежат. С Богом, Даян, казах просто, държейки отворена вратата. Тя грабна чантата си и излезе, без да каже нито дума. Чувствах как тупчетата и кратко остро кликат по каменната алея. Гледах как камионът се отдалечава, последван от колата и кратко, след което затворих вратата. Къщата потъна в дълбока тишина. Намерих Грегори в кабинета му, седнал на бюрото с разпилени пред него документи, но знаех, че не ги е чел. Той вдигна поглед, когато влязох, очите му бяха червени и уморени. Тя си тръгна, казах. Той бавно кимна. Чух. Настъпи тишина, след което той попита, наистина ли станах този човек? Онзи, когото описа? Седнах на стола срещу бюрото му. Същият стол, на който седях, когато говорехме за деня ти, когато все още оценяваше мнението ми. Не стана изведнъж, казах искрено. Беше постепенно, малки неща, които се натрупваха с времето. Кога започна, гласът му бе задъхан. Кога престанах да те третирам като партньор? Помислих внимателно. Вероятно около времето, когато започна да вярваш на коментарите на майка си, когато тя казваше нещо критично за мен. И вместо да ме защитиш, ти се замисляше дали може би е права. Когато човек търси потвърждение на собствените си страхове, той започва да открива проблеми навсякъде около себе си, дори и да не съществуват. Това е явление, наречено потвърдително предубеждение. Грегори се облегна назад стола си, проклинайки собствената си параноя. Мислех, че защитавам бизнеса си, призна той. Баща ми създаде тази компания от нулата, и когато почина, всички очакваха, че ще се проваля. В глас ми имаше нотка на загуба и разочарование. Бях толкова съсредоточен върху това да им покажа, че грешат, че забравих какво е истинската стойност на успеха, добави той, замисляйки се. Ти също така спомена, че уязвимостта е форма на контрол, казах аз, решавайки да продължа. Да имаш съпруга, която не може да оцелее без теб, наистина дава усещане за мощ, което не може да се сравни с успеха в бизнеса. Грегори се сви, но не отрече. Знаеш ли, за което говореше преди за злоупотреба? Продължих. Имах предвид, че финансовият контрол е форма на злоупотреба. Изолацията е злоупотреба. Да използваш зависимостта на някого от теб като оръжие е злоупотреба, гласът му се пречупи. Боже, Клара, толкова съжалявам. Даде всичко за мен, а аз те третирах като нищо. Да, така беше, потвърдих. Не смекчих думите си. Той трябваше да чуе истината такава, каквато е, но сега е важно какво ще направиш след това. Съветите? Попита той. Наистина искаш да опиташ?
Искам да знам дали човекът, когато омъжих, все още е тук, някъде в дълбините, отговорих. Този, който се интересуваше от работата ми, който се гордееше с моята интелигентност и ме накара да се смея. Ако той е все още тук, може би можем да изградим нещата отново. Ако обаче е заменен от мъжа, който се подиграваше, казвайки ми, че ще трябва да моля за пари за тампони, тогава няма да има какво да спасяваме. Грегори стана и се приближи до прозореца, поглеждайки към гледката, която и аз бях наблюдавала порано. Обадих се на доктор Патриша Ривс, докато ти се занимаваше с ечиците, каза той. Тя е терапевт, специализирал се в брачно консултиране. Има свободен час утре след обед. Ти вече се обади? Очудих се. Страхувах се, че ще си тръгнеш, ако изчакам, призна той. Седях тук последния час и си мислех какво би било животът ми без теб. И, Клара, той е празен. Къщата, бизнесът, всичко това изглежда кухо без теб. Това е начало, казах. Но думите са лесни, Грегори. Действията са важни. Знам, отвърна той и се обърна към мен. Кредитните карти. Вече се обадих на банката да ги реактивират. И добавям те като пълноправен собственик на основната сметка на домакинството, не просто като упълномощен потребител. Равен достъп, равен контрол, кимнах. А моята кариера, попита той бързо. Всичко, което искаш да правиш, ще ти помагам, каза той. Ако искаш да се върнеш в Родригес и асоциации, ако искаш да започнеш собствена консултантска фирма, или просто да си вземеш време, за да разбереш какво искаш, каквото и да е, имам предвид всичко това. Никакво повече опити да те държа малка. Вече говорих с Томас, казах. Той има клиенти, които се нуждаят от финансово консултиране, но не искат пълно работно време. Мога да работя от вкъщи, да си определям часовете, да изградя отново своята професионална репутация постепенно. Грегори успя да се усмихне леко. Всичко си го планирала. Трябваше, отговорих. Не можех да оставя решенията ми в твоите ръце. Нуждаех се да знам, че каквото и да стане, ще бъда добре. Той се приближи и коленичи до стола ми, внимателно пое ръката ми, сякаш се страхуваше, че мога да се отдръпна. Не знаех дали заслужавам още един шанс, но ако той е готов да ми го даде, заклевам се, ще прекарам всеки ден, доказвайки, че мога да бъда съпругът, който ти заслужаваше от самото начало. Погледнах надолу към ръцете ни, неговата по-голяма обгръщаше моята. Преди 3 години този жест ми вдъхваше сигурност. След това обаче ме накара да се чувствам затворена. Сега не знаех какво точно чувствам, но бях готова да разбера. Един ден в даден момент, казах, отиваме на консултации. Работим върху комуникацията. Ти ме третираш като равна, а аз обещавам да говоря, когато нещо ме притеснява, вместо да оставям обидите да се натрупват. И двамата ще се променим, или това няма да проработи. Той кимна, съгласно. На следващата сутрин седях на кафе с Томас в малко заведение в центъра на града. Той беше човекът, който ми помогна да създам Мораса Холдингс и да прегледам всички правни документи, за да се уверим, че всичко е направено правилно. Сега той плъзна папка през масата към мен. 3 потенциални клиенти, каза той. Малки бизнеси, които се нуждаят от 3-месечни финансови прегледи и инвестиционни съвети. Нищо особено натоварващо. Добри стартови проекти, за да се върнеш в играта. Отворих папката, преглеждайки информацията, и почувствах нещо, което не бях изпитвала от 3 години. Вълнение за работа. Тези изглеждат перфектно, казах. Как се справя Грегори с всичко това? Попита внимателно Томас. Опитва се, отговорих. Имаме първата си консултация днес след обед. Не знам дали бракът ще оцелее, но поне сега има шанс. И, по-важното, знам, че ще оцелея независимо от всичко. Томас се усмихна. Ето е старата Клара, която помня, онази, която влезе в офиса ми преди 7 години и ми каза, че ще станеш най-добрият счетоводител, когото съм наемал.
Бях самоуверена тогава, добавих с усмивка. Беше уверена, поправи ме той. Има разлика. И все още си тази личност, Клара. Просто за малко забрави. Помислих за всичко, което се беше случило, унижението от предишния ден, откритията за парите, конфронтацията с Диана и Грегори. Мислех за страха и несигурността, но и за силата, която бях намерила, погребана по 3 години, в които се опитвах да бъда по-малка. Няма да забравя отново, казах. Вечерта Грегори и аз седяхме в кабинета на доктор Ривс, нервни и несигурни. Консултантката беше жена в 50-те с добри очи и безкомпромисен подход. Кажете ми, каза тя, гледайки и двама ни. Защо сте тук? Грегори и аз си разменихме погледи. След това, заедно, започнахме да говорим. Не беше приказен финал. Нямаше магически момент, в който всичко се оправя, нито драматично помирение, при което цялата болка изчезва. Вместо това имаше само трудната и разпокъсана работа на двама души, които се опитваха да разберат дали могат да построят нещо ново от счупените парчета на това, което някога бяха имали. Някои дни бяха по-трудни от други. Понякога Грегори се връщаше към стари навици и аз трябваше да му напомням. След време, вместо да се отворя и да комуникирам, често се затварях в себе си, а Грегори трябваше да ме изведе на повърхността. Постепенно, седмица след седмица, сесия след сесия, започнахме да намираме своя път. 3 месеца по-късно подписах първия си договор с нов клиент, малък технологичен стартъп, който се нуждаеше от помощ при структуриране на финансовия си план за растеж. Работех от домашния офис, който Грегори ми помогна да създам. Помещението, което някога беше склад, сега се беше трансформирало в моя професионална територия. 6 месеца по-късно, Даян се обади и попита дали може да ни посети. Грегори й каза не, докато не се извини директно на мен и не го направи искрено. Тя затвори телефона. За известно време не чухме нищо от нея и това беше добре. Година по-късно стоях пред огледалото в банята и погледнах отражението си. Видях някого, когото познавах. Не бях момичето, което бях преди брака, нито оскъдната жена, в която се бях превърнала по време на него, а бях нова, посилна, помъдра, повнимателна с доверието си, но и поуверена в собствената си стойност. Чух Грегори да приготвя закуска долу и усмивката ми се разширяваше. Не бяхме перфектни и може би никога нямаше да бъдем, но бяхме партньори истински и това беше достатъчно. Научих най-важния урок. Не можеш да построиш живот на основата на условията на другите. Първо трябва да цениш себе си, да се защитаваш, да вярваш в себе си. Всичко останало, любов, брак, партньорство може да бъде изградена само върху тази основа. И никога нямаше да забравя това.